О, шит. Брат. Спидрънахме го иначе. Там знаеш къде трябва да отидем? Нишката стая. На долния етаж трябва да отидем. Не, на този, защото там може да има още бая турбички. Отключваме стериона, О, тя слиза телепортваме се надолу, на идвай, долния. тя слезе надолу. Не, сатанистката стая трябва да влезем. Оп, още една турбичка. Да. Ко? Оп, още 4 турбички ни останаха. Отивай в едната, аз в другата. Намерих турбички. Ела сега тук стериона стая. Брат, при мен тук няма нищо, буквално. Ела Идвам. Тук имаше още едно око, му не си го взел. И една турбичка. Чакай, двамата се телепортваме там. Ма само да видя къде е. Чакай, ще Ще се качва нагоре. Човек, яла тук, яла тук. Влизай докато си горе. Не, чакай, яла да скриншотнеш това, ако евентуално имаме възможност да го направим този пъзел. Скриншотни го да знаем как е. Запомни го, дай. Влизай. О, съм в банята. Тя до мене не дей. В банята ли сте? Не, в такова. Точно в началната стая. Оу, тя е при мене също. Чакай, да видя къде си? Тя в момента е точно на моя етаж, буквално седи на моя етаж. На кой етаж си? На третия. Там до портала още си бъде. Брат, мене ме върна в началната стая. Къде бе? Точно. Буквално в началната стая, да. Яла от средства. Няма как да дойда, защото тя се качва сега при мен. Да, тя е до нас. Точно помогни. Пред вратата е. Пред коя врата? Трябва да сприм още две преди. Началната. Ясно. При мен ли? Ама от третите става. Айде бе, няма да махни тази, брат. Blackout. Май се махна. Къде си бе, брат? Ами аз съм искал до този часовник съм. Там да си поднеш спринта. Нямаш очи, нали? Имам. Тя е на горната стая. Не бе, човек, като това ще... Тя е горе. Тя е горе, ли? Дай надолу. Да, дай надолу. Айде си съм долу. Тук. Чак няма спринт. Аз съм долу, бе, чакай, събрах последните турбички. Айде. Идвай при мен, бързо. О, нямаш спринт, да, брат. Обаче нямаме тук очите, а това е проблема. Да я видим. Тук има турбичка. Нямаме нужда, ние сме събрали всичко. Ако човек много ме чудно как ме ще... Да виждаме къде знаем, че тя е тук пред нас. Тя ма гони сте ми прибягай. И в момента я чувам. Това е, значи трябва да изчакай да изчакай. Гого, чуваш на брат? Като са махни, отиди на третия етаж. Чакай. Изчакай да се заради спринта. Готов е. Изчакай ми се заради на мене. Като сме готови, като я видиме, бягаш след мене и ще я извъртиме. И ще се махнеме. Добре, ама виж се. Да погледна, ако е на третия етаж, стигаме. Ама тя е тук. Не, тя е тук. Като видя, че е на третия етаж, стигаме към това. Да бе, аз знам откъде да минем, така че да върши мене. Добре. Ако е на третия етаж, стигаме. Само да изчакам да свърши гласа, защото още е това. Той не че не мога да излезем не че сега не мога да излезем и да я надбягаме, ама просто тебе да е страх да бягаш от нея. Айде сега. Не бе, брат, има страх.
Чакай, още мисля, Тя е тука, да, тя още е тука. Аре, махни Имам се, само бе, едно стига си ми око, пяла, не бе. Стига си ми пяла, бе, глава Трябва да цяла. човек трябва да се молим, като погледна окото да е на третия етаж, иначе си Добре, губим погледни, шанса и да взимаме аре, погледни окото са да им къде е. Чакай. Да. О, на третия етаж, дай. Давай. Бързо, айде, до вратата, бързо. Бързо вратата тука, айде. Айде. Ей!